Продължаваме от студиото на Делници. Представяме ви поредният кандидат за 49-я парламент на Република България. Това е Данаил Георгиев. Добър вечер. Добър вечер. Господин Георгиев, представител на коалиция от партии Левицата. Бюлетината е номер 14. Вие сте водач на листата в 26-ти многомандатен избирателен Софийска район. Област. София област. Точно така. Най-напред да започнем с това, че вие сте млад човек, който е част от коалицията Левицата. Мислите ли, че Левицата е начинът да се върне доверието в лявото? Вашето обединение. С тази идея, това беше замисъла, с който ни поканиха да се присъединим към дискусиите за бъдещето на лявото още през есента на миналата година. Предполагам, помните и зрителите на телевизия Евроком помнят. Костадин Паскалев, Валери Жаблянов, редица членове на Националния съвет на БСП инициираха няколко дискусии на тема бъдещето и перспективи пред лявото в България. Аз като заместник председател на движение 21 го казвам, още преди изборите през октомври миналата година заявихме, че няма да се регистрираме за участие, но ще положим усилия и ще използваме времето на предизборната кампания на следващите месеци, за да участваме активно, да допринесем за обединителните процеси в ляво. Смятам, че обединението Левицата е стъпка в тази посока, в тази правилна посока, да потърсим съюзяване, обединяване, консолидиране на хора, които споделят идеите на лявото България, така защото Левицата да вземе подобаващото се място в политическата система на страната. Виждаме, че докато Българската социалистическа партия се явяваше основен представител на лявото в България, представителството в парламента намаляваше драстично със всеки изминат избор и от първостепенна политическа сила Левицата се превърна в притурка към коалиции на десни партии. Това за нас е нежелателно развитие на нещата. Смятаме, че една стабилна политическа система има нужда от два стабилни стълба, две стабилни основи, един ляв, един десен. Коалиция Левицата е замислена с тази цел. Започнахме в началото от няколко политически партии, формално регистрирали се пред ЦИК, но смятаме, че и самата БСП, и хората, които членуват и симпатизират на БСП, имат място за в бъдеще в този обединителен процес. Той не може да се случи пълноценно без БСП. Вие разработвате ли документ за обединение на левите в България, за да заживеем в една солидарна и справедлива страна, за което говорим много отдавна, но то не се случва? Целите на това обединение в България да се развива по демократичен път, чрез развитие на социалната пазарна икономика, чрез развитие на правовата държава и спазване правата на хората. За нас от Левицата държавата трябва да застане на страната на хората най-накрая. Затова и обявяваме, че ние ще бъдем застъпниците на хората. Така че държавните институции да поемат отговорност и да са на страната на слабия срещу по-силните монополи, картели и така нататък, да. Големи корпорации. Да. По какво обаче сега, когато хорите, между хората, когато се срещате с тях, те ви различават от БСП, например? Различават ни по няколко неща. Mm-hmm. На първо място по това, че ние успяваме да надмогнем различията между различните формации, с които започнахме и сътрудничим. Това не е мало важно. Искаме да дадем пример, че политическите партии, не само левите, дори и десните, трябва да надмогнат егоистичните интереси, тесногруповите интереси в името на големи национални цели, в името на държавността и постигането на националните цели. Партиите не трябва да бъдат
формирования, групи на хора, които са почитатели на лидера, следват и сектантски принципи на функциониране. За нас партиите трябва да обединяват най-различни възгледи, включително и взаимно противоречащи си, но да има култура на диалог, на разбирателство, на способност да приемаш различията на другия, защото така ще върви напред. Така смятаме, че е добре да съществува, функционира диалога не само в средите на левицата, но и между политическите партии на национално ниво. Мога ли да предположа, че консолидацията на лявото се случва именно в левицата? Искаме да дадем началото. В никакъв случай, както казах вече, не изключваме социалистите в БСП от този процес. Да. Ако не за тези парламентарни избори, за предстоящите на есен местни избори, ние отново ще подадем ръка към БСП, за да участваме съвместно в формирането на стабилен политически субект, който да може да участва пълноценно както в държавната власт на национално ниво, така и в местните власти. Проектът Обединението Левицата е в формирование с цел да се развива дългосрочно, не само за тези парламентарни избори, и за местни и следващи парламентарни, президентски. Какво обаче ще мотивирате избирателите да гласуват за вас? Ще ги мотивираме с това, че залагаме на първо място на интереса на мнозинството. Левицата ще застъпва за интересите на мнозинството от хората, на хората, които са на наемния труд, на малкия, средния, семейния бизнес най-вече. Хората, които са гръбнака на българската икономика, които са най-големите източници на приходи в държавния бюджет. Хората, които плащат цената за пенсии, за инфраструктура и всички други здравеопазване, всички други държавни разходи. Затова и ние започваме и редица кампании, свързани с преодоляването на нарастването на цените, на инфлацията, нарастването на цените на електроенергията, борба с спекулата, борба с спекулата с лекарства. Това са все теми, които са насочени към потребностите и интересите на широката част от българското общество. Хората, които досега не са имали държава зад гърба си, която да отстоява техните интереси. Един актуален въпрос. Какво е вашето отношение към спирането на войната срещу паметниците, която се разрази от няколко дни? Ние съвсем еднозначно изразихме нашето отношение. Да. Участвахме, инициирахме протест пред Столичния общински съвет по време на гласуването, по обсъждането и гласуването. Това беше вчера, вчера бяхме пред Столичния общински съвет с ясното послание да спрем войната срещу паметниците. Това са нови разделителни линии в обществото. Точно сега ли трябва да се случва? Не само сега, изобщо изключваме да се чертаят разделителни линии, особено по такива въпроси. Това е тема от историята. Добра или лоша нашата история е нещо, което се е случило и минало. То е част от нашия живот. Не бива да зачеркваме хора и събития, случили се преди нас. Моята представа, няма голямо различие между тези, които искат премахването на паметниците от българската история, добра или лоша, с да кажем, ислямска държава в Ирак и Сирия, които унищожиха безброй световни ценности, отново паметници, които влизаха в противоречие с техните настоящи моментни виждания. Кои ще бъдат някои от първите ви законодателни решения, които ще внесете в парламента? Много е важно това хората да го знаят. Както казах, някои от първите решения, които вече са подготвени, са свързани с огромния, основния проблем, който стои пред българските граждани, главоломното нарастване на цените, преодоляването на инфлацията. Ще предложим 5% праг, граница на надценката на стоките от малката потребителска кошница. Така, щото хората да няма затруднение да си пазаруват яйца, сирене, кисело мляко, хляб и този тип потребителски стоки. Ами така е, защото днес имаше публикации, че хората вече достатъчно обедняха, започнаха, виждате, да ядат на аванта в магазините. Нещо, което пряко отношение към нарастването на цените има, е цената на електричеството. Ние открихме нашата предизборна кампания не случайно пред входа на централата Марица Изток 2 с посланието и с намерението левицата да бъде гаранта за запазването на българския въгледобив и българската енергетика чрез
добив от въглища. Тъй като това, този източник на електроенергия осигурява енергийната независимост на страната от една страна. От друга страна, в отрасъла са заети голям брой хора не само в региона на Стара Загора, но и в по-широката Край на край, но все пак вие сте специалисти по външна политика. Отношението на левицата към войната или по-скоро срещу... Ще се борите ли срещу въвличането евентуално на България във войната? По този въпрос също имаме еднозначна позиция, която ясно е изразена. Ние ще настояваме и ще се застъпваме за това България да е за прекратяване незабавно на военните действия. Ние ще сме за това да бъде установен мир и прекратяване на конфликта. За нас най-ефективният път за разрешаване на спорове и конфликти в 21 век не е преначертаване на граници чрез военна намеса, а чрез дипломация. Смятаме, че незабавно воюващи страни трябва да седнат на масата на дипломатическите преговори. До кога ще говорим за върховенство на закона, без да имаме реални последствия от това? Докато ставим въпроса да се решава в ръцете на хора от десницата, които имат съвсем други приоритети, които не поставят този въпрос с оглед потребностите, справедливостта, която изискват хората, а с оглед на това да удовлетворим едно или друго искане и препоръка на Европейската комисия или Венецианската комисия. За нас съдебната реформа и потребността от съдебна реформа изхожда от желанието на хората най-накрая да има справедливост, закона да важи еднакво за всички, както за обикновения човек, а така и за фирмата с многомилионни приходи и обороти. Така е. Ние сега не можем да засегнем всички проблеми и всички въпроси, които ще вълнуват хората и които ще ви бъдат задавани, но има един, който е особено важен в момента. Цените на стоките, цените на горивата и така нататък. Какво трябва да се направи и какво ще отстоявате вие в следващия парламент по този въпрос? Най-важното, което всички трябва да осъзнаем, не само политиците от левицата, но и от десницата, че трябва да има стабилно народно събрание, парламент, който да работи дългосрочно, който да може да формира правителство, защото по този начин държавата ще може да заработи, да приема закони, да има изпълнителна власт, която да прилага законите, да отговаря пред парламента за своите действия. Оттам нататък вече споменах, че първостепени наши приоритети са налагането на праг на наценката за потребителските стоки, така щото да няма огромна печалба за големите търговски вериги. И също така... Вие, доколкото разбирам, говорите за да се сложи таван на наценките. На наценката, да. Защото това е различно от всичко това, което се говорише до сега. Да, нека да направим разлика от това, което се предлагат други политически сили. Това ще позволи цените да съответстват в голяма степен на производствените цени, също така да възпрепятстват търговските вериги да спекулират и да трупат огромни печалби за сметка на гражданите. Втория съществен въпрос е България незабавно да предприеме действия, за да съхрани своята въглишна енергетика. Също така, ние сме в подкрепа на това България да развива и своите ядрени мощности, защото тези базови енергийни мощности са в основата на енергийната независимост на страната. Така страната ни ще бъде достатъчно самостоятелно и независимо в това да формира ниски цени и да поддържа добър жизнен стандарт за хората в страната. Имаше, мисля, че беше от Майя Манолова, едно предложение, заговорихме за цените преди малко, да цените да бъдат в магазините, да бъдат две. Доставната цена и цената, която се продава на клиента. Надяваме се да получим доверието на българския гласоподавател, за да имаме достатъчно сериозна, солидна парламентарна група, за да можем ефективно Казвам тези неща, защото те са важни за хората. За да можем ефективно да наложим на парламента тези наши решения. Така е, защото по този начин показвате и грижата за тези хора. Даже прочетох във вашата програма, че вие имате намерение да наложите и таван на таксите в банките, които се увеличават непрекъснато.
Да, като цяло нашата политическа сила поставя на преден план борбата, мерките срещу злоупотребите от страна на големи картели, на монополите от страната. Това включва и Топлофикация, и банките, и нефтопреработващите, вносителите в България, вносителите на горива и търговците на горива. Всички тези сектори от обществения живот, които пряко влияят върху стандарта на живот, върху качеството на живота на хората. Какви хора влизат във вашата листа? 26-ти район. В 26-ти изборен район влизат хора от почти всички общини на Софийска област, тъй като не може да обхванем всички общини. Районът има да възможност за малко, да. 22 общини, а 16 кандидати могат да бъдат регистрирани. Това са кандидати с сериозни професии, хора с добра репутация, с авторитет в своите професионални среди. Смятаме, че всеки от нас, включително и аз като водач на листата, ще бъдем ефективни и отговорни представители на хората от областта в Народното събрание. Добре, мисля, че вие като млад човек ще отстоявате и в 49-я парламент и правата на младите хора в България да бъдат по-образовани, да бъдат задоволени с... И наред с това, младите хора да имат добра среда за живот, за създаване на семейство, за отглеждане на деца, да се установяват трайно в страната, а не да емигрират зад граница. На мен ми е болно, че много мои връстници са ученици. Веднага след завършването на образованието си предпочитат да търсят своята житейска и професионална реализация в чужбина. Това трябва да спре, защото изтичането на мозъци е един жесток бич за страната, както за икономическото развитие, така и за демографския срив. Трябва младите хора да имат подходяща среда за живот в България, а ефективно здравеопазване, добри социални услуги, добра образователна система, която се занимава с съществени въпроси, като качеството на учебниците, на преподавания материал, дали децата не са претоварени от прекалено много учебен материал, който им се преподава. Забелязвам, че твърде много се залага на тестовата форма на изпитване. Децата не се възпитават и не се приучават да се изразяват, да говорят, да имат способности за изразяване. Така е, ще работите ли вие като млад човек за нормализиране на атмосферата в страната? В момента тя е много напрегнат. Абсолютно смятам, че и в Народното събрание трябва да се създаде на първо място тази атмосфера на диалог, на способност за компромиси, на намиране на общ език в името на общите цели. Това трябва да бъдат интересите на гражданите. Смятам, че настъпил момента след толкова много избори в кратък срок и гласоподавателите ясно го показват на политиците, че време е да намерят общ език, да преодолеят различията по дребни теми, но да намерят единомислие по големите национални теми на страната, като развитието, като бъдещето, като работа на младите хора. Обещавате ли обаче като млад човек да се борите в българския парламент срещу обедняването на хората? Това е нещо, за което левицата е създадена. Това е нещо, заради което си струва да има ляво в България. Това е голямата цел, заради която се обединяваме толкова различни хора, но в името на това да се преодолеят бедността, разликата в доходите, социалното изключване. И за да се случи това? За да се случи това, призовавам гражданите да изберат в интегралната бюлетина номер 14 левицата. Благодаря ви. Благодаря ви за днешното гостуване. Купуването и продаването на гласове е престъпление.